Специален поздрав. Айде. Папарачо. Айде, папарачо. Ето, то го има записано това. Папарачо. Един много специален поздрав лично от мене с орайката племен, нас коментата, Дошо Варната, Ицо Бодиле, Харманли, от Царко Дигане, от Боби оригиналния, от неговата съпруга, от Мими, от всички нас, от Цвети. За нашия приятел Ники, послушай него име, него Господу здраве да дам. Колкото си постигнал до сега, още 20 пъти по толкова сила. Ще Господ здраве да дам. Целият народ да видя както искаш ти. Господ здраве да дам. Колко искам да те видя, силно за те прегърна и пред всички да призная, как ми е без теб. Са нещата отдам се, само тебе търся. Не знам защо ни вечер легам, защо ти сутрин ставам. Са нещата отдам се, само тебе търся. Колко искам да те видя, как ми е без теб. Няма друга на земята, ти лекуваш ми душата, радостите ми любима, не са без теб. Живот ми е това, кажи, защо така тежи? Хиляди жени гайме и само тебе търся. Живот ми е това, кажи ми, защо така тежи? Хиляди жени гайме и само тебе търся.